Здравейте! Предполагам, искате да се храните отново нормално и да се усмихвате без притеснение. Но имате липсващи зъби и се чудите, кой е най-подходящия вариант да се справите с проблема. В това видео ще ви разкажа за може би най-ефективните методи за лечение на цяла челюст, а именно All on 4 и All on 6. От другите ни видеа най-вероятно вече знаете, че зъбният имплант е малък титаниев винт, който се поставя в челюстната ви кост и замества корена на липсващия зъб. След успешното поставяне на импланта, поставяме коронка от материал по ваш избор и след това вече имате завършен нов зъб. All on 4 и All on 6 представлява възстановяване на цяла челюст, съответно с пълен комплект изкуствени зъби, хирургично поставени върху 4 или 6 импланта. Най-хубавото е, че те могат да изглеждат, функционират и да се усещат като естествени зъби от момента на поставянето им. Тази техника на имплантиране и протезиране е изключително популярна сред имплантолозите по света и успешно се практикува вече повече от 20 години. Този тип лечение осигурява солидна и сигурна връзка за заместващите зъби, което прави този метод значително по-стабилен и надежден от традиционните методи за поставяне на протези. All on 4 и All on 6 определено е ефективно решение за хора, които са загубили голям брой зъби. Имплантите се използват, за да поддържат протезите и структурната цялост на челюстта след загуба на зъби. Разположението и поставянето на 4-те или 6-те импланта осигурява голямо количество добавена сила, стабилност и дългосрочна полза. Основните предимства на тази методика са няколко. Имате напълно функциониращи нови зъби, направени за кратък период от време на достъпна цена. Новите зъби могат да се използват веднага. Ще подобрите бързо самочувствието си и външния си вид. Ще подобрите оралното си здраве и хигиена. Заместващите зъби се почистват също както естествените и е важно да го правите редовно. Не е нужно да сваляте протези и подобни усложнения няма. Имате равномерно разпределение на натоварването по цялата челюстна кост. Освен всички предимства, разбира се, системата има и няколко недостатъци. Както споменахме, един имплант замества един корен на зъб, а ние по природа имаме 24 корена в горната челюст, а в долната 18. А тук се практикува основно поставяне на 4 импланта, затова и понякога екипът препоръчва системата на All on 6 с поставянето на 6 импланта на челюст. Не във всеки случай това е възможно, но за това ще ви консултират хирурзите. Всеки случай е индивидуален, разбира се, затова заповядайте в София Имплант Център или ни изпратете 3D снимка, за да ви консултираме и да ви кажем кой тип лечение е най-подходящ за вас.